Едва ли има по-добро лекарство от смеха? Смехът е изключително полезен, тъй като ни помага да релаксираме, освобождаваме стреса и подобряваме настроението си. А сега ви представям книгата Единственият изход е смеха. Ако сте ценители на добронамереният хумор и интелигентната ирония, ако сте привърженик на житейските приключения с неочакван край, то тази книга е именно за вас. Романът е написан духовито с много настроение и смях, готов изцяло да спаси деня ви след скучните премеждия на сивото ежедневие. Верен на стила си авторът Радослав Младенов не се уморява да ни забавлява с развлекателните си истории, защото се е постарал да черпи от непокорната вода на необятния житейски извор, а шеговитите му интерпретации са в състояние да развеселят и най-мрачния човек. Подарете си много смях и позитивни емоции с книгата Единственият изход е смеха.